напред. Bine 168. Da, bă, uitați, tot. Of, mă ucive. Тръпница. Е просто късно. Нещо му си бъгнал. Venko, ia ela više na ništa. Ти ще прави. Venko, къде си? Ела при мене. Абе, ма си Виж, бе. чакай, виж. Чакай малко. Как бе, има награда, ама точно в момента няма. Е, да, аз ще я сложа се. Вече има награда. А, ще. Ай, Кой? Аз ли съм лефнал? какво? Аз ли съм лефнал? Никой не е лев. Защото А, да, лефнах. всъщност, да, наистина, ти си левнал. Не ми крашнал споко. И изключих си Майнкрафт. М. А, не дей чупи нищо, бе. А. Толкова си ти била, не можеш да влизаш през... Малка врата. Трябва да ги да... А, където е. Ладно, сега тук, ей, подредил го, ей. Не е село от тебе. Нали аз помагах, нали Здравко помага. Даже че направи по-малката част. О, фак. Що тако? Моля, Живе! да. Се давам чаден. А чаден искам да играя. Виждам така. Давам чаден. Да играя. Голяма работа направил само. Хора ще и затворя за малко. А за какво затвори, бе? За малко ще и затворя. Да, той е здрав. То в принцип не трябва да лаги. А! Чакай малко.
Добре. Чакай малко да изясним малко. Той за въпросът ли става дума, че не те слушах? Това въпросът ти ли е, че не те слушах? Той по принцип не лаги, ама... Не. Да, всъщност да. На мен се става. Еко, Ко? стани от компютъра. Хубаво ли е, чакай малко. Ще ти изтрия там всички Майнкрафти и простоти. Чакай! О, хубаво, аз Значи, ще не го му това, Чао. защото и аз играя Майнкрафт. А, какво? Не знам. Добре. Маряне, как да ми излязат номерата на блоковете? На? Моля? На кое? На блоковете. На тебе не се... Х, Маряне. знаеш кое е копчето? Х, като английското Х е... Даде и ми излизат само имената, не ми излизат числата. Числата, номерата не ми излизат. Х плюс F3. Как? Едновременно Х и F3. Това е страшно. Ари, бе.